на нашето сборище, къде му викат. Нашето сборище е 7 годишно и нашия глас най-накрая се чу. Искам да ви кажа нещо много тъжно. За 7 години, Сабакова, а после говори тук, не дайте сега. За 7 години протести успяха да ни арестуват и байрака. Дългия пенсионерски байрак. С входящ номер обжалваме пред първо районно 9944. Даваха ми един телефон, на който не отговаря никой. Ще помоля господин Велизар Енчев да навърти този телефон. Господин Енчев, ще може ли да навъртите телефона да видите къде са байраците на българските пенсионери? Дадахме ги на децата, които запушваха моста, и наши представители имаше там, отидаха и те с цялото си нахалство и братя взеха ни единственото нещо, с което се гордееме и сме протестирали 7 години. Дългия байрак. Огромния байрак го няма. В първо районно в Мазето и ми дадаха един телефон. Ние ще купим друг, понеже имаме големи възможности. Ние ще си купим друг байрак. Дадаха ми един телефон, на който може да се обадите, да попитате защо е арестуван български трибагреник. Входящия номер на нашата молба да ни се върне байрака е 9944. А телефона, който ми дадаха и който дава непрекъснато заето, е на някакъв, кой знае какъв е човек, обаче Матеров се казва 982, това е полицейски телефон, 982-70-75. Моля ви се там, господин Ненчев, опитайте, ако може да се свържете с този човек и да отговори тук на това множество, защото, скъпи братя, ние не сме малко. Тук сте представителите на 2,5 милиона онеправдани, ограбени, унижени, гладни, голи и боси. Тук един човек донесе едни дрехи, ако желая някой да ги вземе, вземете ги в колата, имам още, ще дам. Некой, който се нуждае, не се притеснявайте. Също така ще ви помоля и да организираме една стройна система, да посещаваме и да обнадеждаваме пострадалите. Още един се запали вчера там и изгоре като факла. И ако всеки ден по един гори българин, оня ден бег в едно село, където една жена иска с 3 си деца да се затвори в къщата и да се запали, това вече е трагедия. А тия умовци тук, къде се чудат какви коли да си купат, ще ги изпратиме достойно. Обаче, вложете цялата си енергия във всички населени места, където сме, където ходиме. Да организираме така нещата, че в следващия парламент да не може да влезе нито един негодник. Аз съм при палатковия лагер на децата и там знаете ли какво решиха? Има едно предложение, което аз все пак ги записвам. Всеки, който желая да влезе в парламента, да подпише декларация, че няма да ползва служебна кола. Ето им колите тук, къде им седат, виждате ли ги? За кражбата има си кой да ги контролира. Обаче, че се отказва предварително от половината от заплатата си. Това ще рече, че вместо 240 хрантютници, ние ще издържаме 120. Нали така? 50% като им се махне от заплатата и всички облаги, които получават като държавни субсидии и подпомагане, да отиват за социално слабите, бедните и тези, които вече са пострадали. Защото ние всички пострадахме. Няма човек не засегнат. И някой казват, тия били виновни, уния били виновни. Нещастието на българския народ дойде от там, че се обезлюдиха българските села. В българските села няма нито храна, нито хора, нито животни. Животните бяха изядени, старците, най-прогресивните, които бяха най-здравите и най-работливите, бяха избити, прогонени и турени в лагерите. Младите напуснаха селата и отидаха, станаха пролетариат,
А сега пък нашите деца напуснаха въобще България. Около 2,5 милиона деца заминаха и може би няма да се върнат, брати и сестри. Защото какво заварват тука? На него по-пошупените очила, ритаха ни, биха ни, гониха ни. Какво искат от нас? Какво повече искат от нас? И последно ни арестуваха и знамената. То нищо не ни остана. Една кожа и не искат да ни я съблечат. Мечката си не дава кожуха и ние си не даваме. Запалиха, изгоряха. Изгоряха. Мечката си не дава кожуха и ние си не даваме кожата.